Надявам се с колегите от Северна Македония, нашата комисия за историята по най-бързия начин да приемат необходимите заключения, за да може и договора за добросъседство да се спазва, а и разбира се, максимум да продължим да ги подкрепим за членството им не само в НАТО, но и в Европейския съюз. Понеже тези дни се обръщам към българските журналисти, нашия герой Гоце Делчев стана като повод за коментари във всички посоки. А то дори, ако погледнем, е жалко. Защо? Защото това е един български герой, който е желал, който се е жертвал, който е заложил всичко за свободата на Македония. По същия начин един Че Гевара, който е по народност аржентинец, е отишъл да се бие за свободата на Куба. А след това е загинал в трета страна. И вместо тези герои със своята саможертва да ни правят горди всички, да ни обединяват и да ни правят по-силни, стават ябълка на раздор. Не мога да ги разбера. Това са хора, готови, саможертвали се за благото на всички хора, които живеят в този регион. Защото и Пловдив има Филипополис име преди това. Толкова по тази тема. Мисля, че за радост Балканите, а и не само Западните Балкани, казвам Балканите, имат в момента политици с разум и опит и ще преодолеем всичките тези трудности.